Пухкави и ароматни козуначени бомбички с шоколад. Хайде, правим ги! Първо, разбира се, е тестото. За това тесто ни е нужно брашно за козунак. Слагам го в по-дълбок съд, заедно с сол и разбърквам. После ще дойдат маята. Нея съм я подготвила, като съм я смесила с жива мая, малко захар и щипка от брашното, докато бухне. Наливам я към брашното и идват останалите съставки. Както знаете, за това тесто те са много. Ароматизирам с ванилия, лимонова кора и добавя малко ром. Започва голямото месене. Тестото отначало е доста лепкаво и никак не е гладко, но това бързо ще бъде променено. 15-20 минути ще са нужни поне. Част от маслото оставям за финалната фаза на размесването. Когато се получи гладка топка, прехвърлям в чиста купа и оставям да втаса. Ще отнеме повече време, защото е богато тесто. После разделям на 12-14 топки, оформям ги, подреждам в тава и пак чакане. За да станат пухкави, нужно е малко разбито яйце, захар и във фурната. И вижте ги, много са красиви. И така са супер пухкави и ароматни, но аз съм решила да ги издълбая и да ги напълня с много течен шоколад и разбита пухкава сметана, която е ароматизирана с ванилия. Малко пудра захар и завършваме тези шоколадови бомбички, пълни с крем и шоколад. Пригответе си рецептата!